Връщаме се на сцената на сатиричния театър, за да ви срещнем с Прентис от постановката «Психо». В ролята актрисата Албена Павлова. Какво сподели тя пред камерата на Канал 3 и пред Деси Жаблянова? Вижте. С кого говориш? Мога ли да те помоля да не находваш в кабинета ми без предупреждение? Прекъсваш научните ми занимания. Но тук няма никого. От кога си започнал да си говориш сам? Диктувай едно писмо до Мейбъл. Тревожи се милата, че не е в състояние да контролира пикочния си мехур. Възможно ли урината да бъде контролирана чрез мислене върху последната глава на Дейвид Копърфилд? Моята теория все още е в ембрионален стадий и ще те помоля да не я коментираш. Мога ли да знам защо се прибра по-рано? Доста мъчително понасям присъствието ти. Пристигам аз на събранието и заварвам там неописуема врява. Хелън Дюканън направила декларация, че е обвързана с мъж. И това в нашия клуб. Бастиона на лесбийството. И аз, разбира се, правя изключение, защото ти продължаваш да се опитваш да ме третираш като жена. Както и да е. Изключихме Хелън с пълно мнозинство. И аз трябваше да прекарам нощта в хотел Централна гара. За мен е удоволствие, че днес ще ни представиш твоята героиня в новата постановка «Психо». Как влезе в този образ и как ти се видя? Ами, като имаме предвид, че една от характеристиките на моята героиня е, че доста злоупотребява с уискито, аз влезох много лесно в образ. Шегувам се. Ами, с помощта на колегите си, с помощта на режисьора си, Николай Младенов. Това е една английска пиеса, ситуационна комедия, определена като фарс от своя автор Джо Ортън. Много е динамична, много събития, много герои, всичко, което зрителя обича да гледа. Той обича разнообразие, обича изненада, обича нещата да се случват едно след друго. В този смисъл мисля, че създадохме един чудесен ансамбъл. И когато всеки знае какво прави, кое е неговото място, машината заработва стремително, задвижва нещата напред. Мисля, че се получи нещо много интересно. Моята героиня е една лека куковица, много странна, особена жена, леко разочарована от брака си. Въобще всички предпоставки да е много смешна. Надявам, че хората ще се забавляват много. Аз все повече добивам увереност в това, че хората наистина ще се забавляват. В началото бях малко стъписана точно от тази многотия на събитията. А те бяха толкова много и толкова бързо се случваха, че не ми беше възможно да проследя хронологически точно какво е, как е. Но нещата вече се изчистиха много. Ние сме много наясно с себе си, с героите си, с партньорствата си, с взаимоотношенията. И пъзела се намества и става много шарен. И ще могат съвсем скоро всички, които искат да дадат тук в сатирата и да гледат. Точно така, на 20 февруари е премиерата в Сатиричния театър. Да заповядат всички, които искат да прекарат близо 2 часа на едно лудешко забавление. Няма да е психоклиника, ще бъде нещо забавно. Не, точно така. Заглавието е подвеждащо, няма трилър. Всичко е много смешно, всичко е през призмата на шегата, на иронията. И това е много приятно за гледане. Много интелигентно, освен това. Чувството за хумор е английско. Там няма пробиви в вкуса. Всичко е чудесно. Как успяваш да влезеш в една роля? Ти си заета, имаш много и различни участия, и филмови, и други постановки. Как успяваш да държиш този баланс? Знам, че това е работата на един актьор, но винаги ми е било чудно как не се преплитат нещата. Да, това е част наистина от професионализма, от рутината, актьорската рутина, да съхраниш в себе си рефлекса към новото, то да ти е винаги любопитно, да ти е интересно, да се хвърляш в него с нетърпение. Всяко ново нещо те запалва. Ние сме като децата. Затова в театъра има един принцип, нарича се вяра и наивност. Той е задължителен за нас. Винаги ти е интересно. Благословена професия. Ние винаги произнасяме различни текстове. Винаги се срещаме с различни партньори и всяка вечер зрителите са различни. Провокацията е голяма. Няма как това да се превърне в рутина и в скука. Винаги ти е интересно. Освен това, повечето от колегите ми, аз съм също в това число, винаги към всяко ново нещо пристъпваме с голям респект и с голяма доза, притеснение, колебания, ще се справили. Това засилва любопитството ти, интересът ти и амбицията ти да се справя.
Има ли случаи, когато, примерно, героя, който трябва да изиграеш героинята, не ти харесва, не ти допада? Как ще я заобичаш, така че да я представиш истинска на сцената? Има. Има такива герои, които не ти харесват, които не ти допадат, но там става много любопитна връзка с героя. Защото ако много ти харесва героя, който ти играеш, неволно, без да искаш, ти придърпваш образа към себе си и започваш по някакъв начин да играеш себе си. Докато когато твоите различия с образа ти са толкова големи, ти се опитваш максимално да го разбереш и за да се приближиш ти до него. Защото няма как да го приближиш към себе си, но ви сте много различни. Развиваш в себе си тези посоки, тези черти, които ще докажат героя ти. Освен това, колкото и да не ти харесва един герой, актьора винаги излиза на сцената, за да защити героя си. За да защити позицията му, характера му, постъпката му. Ние сме малко като адвокатите. Виновен, невинен, излизаш и се бориш с ногти и зъби. Приемете вашето положение без сълзи и без да се месите в работата на властта. Никъде не мога да намеря госпожица Баркли. Тя се намира под въздействието на огромна доза успокоително и не бива да бъде безпокоена в момента. Жена ми има предвид моята секретарка. Аз съм Джералдин Баркли. Търся работа като секретарка на непълен работен ден. Бях освидетелствана като ненормална. Не обръщайте внимание на тези несвързани обяснения. Точно те показват дълбочината на нейното разстройство. Твоята така? Тя носи същото име като вашата секретарка. Тя същото своите ви радо, върни се и ти. Така. Вашата секретарка, така ли? Не! Тя използва името на моята секретарка като псевдоним. Неведоми са пътищата на ненормалното. Ще се обадя в бюрото за безработни. Как е да си в едно семейство? Всичките сте актьори, да кажем, всичките занимавате се вкъщи, подавате ли си реплики, играете ли си ваши представления? Да, представлението вкъщи е почти нон-стоп. То е, би го нарекла, или бурлеска, или комедия деларте. Това е нашия жанр. Ние винаги говорим много шумно, страшни разправи, за пълни глупости, след което много често след разправите се заливаме от смях. Но също така много съм щастлива, че умеем и да си почиваме. Да. Умеем да си почиваме от нашата професия. Тя е много изчерпваща, колкото и лека и забавна да изглежда на хората. Това е професия, която изисква, стане ли 7 часа, ти да влезеш във върховата си форма, в най-добрата си кондиция, независимо какво ти се е случило през деня, независимо с кого си се скарал или кой ти липсва, независимо колко градуса температура имаш. Вие сте ги чували тия неща, но това е така. Стане ли 7 часа, ти трябва да станеш друг човек. И за да можеш да се мобилизираш, трябва да си изработиш някаква система за отпускане, за релакс, за почивка. И ние в нашето семейство това го умеем. Кучето помага ли? Доктор Рая се нарича тя. Помага много. Тя наистина е терапевт. Абсолютно знаеш. Да. Другото, което помага, е природата. Един следобед на Витоша и си чисто нов. Изчистваш всички грешки. И трябва, иначе как от роля в роля, то се натрупва, наслагва се. Точно така, компютъра събира грешки. Понякога се чуда, Боже, толкова много роли тези хора може да получат не раздвояване, разстрояване, не знам, на личността, многопластни личности стават. Да, точно заради това. И това сигурно го знаете, не е ново. Актьора, като се прибере вкъщи, не може да легне да спи, колкото и да е уморен. Винаги ти трябва час и половина, 2, в които да освободиш психиката от всичко, което си бил на сцената. Защото ние не сме себе си на сцената. Киното, къде се намесва в това число? Помага нещо различно, разнообразно или като театъра? Много различно. Много любопитно. Различно, защото киното до голяма степен изисква взривна реакция. Казват камерите и трябва да го направиш. Вие сте говорили с режисьора, понякога дори сте репетирали, когато сте имали време. Но включили се камерата, нямаш право на колебания, на въпроси. Ще опитам това, ще опитам онова. Докато в театър има един процес, който обикновено трае по 2 месеца.
в който ти достигаш много по-постепенно и дълбоко до нещата. Но това пък тренира други рефлекси актьорски и е много полезно да се занимава човек с кино. Да не говорим и, че освен, че развива други качества в тебе като актьор, те среща по друг начин с публиката, много директно. Едно е да те гледат 600 човека в салона всяка вечер, примерно. То не е всяка вечер, разбира се. Друго е да седнат пред екрана 2,5 милиона и да изгледат поредната серия на своя любим сериал. Достигаш много по-директно до хората. Виждат в различни образи. И те виждат в различни образи, да. Обикновено, вие сте като отбор, дори тук в театъра. Много ми е интересно, какво правите преди да излезете на сцената? Мълчите ли си, говорите ли си? Имате ли някакви суеверия? Всеки се е вглъбил в ролята си или какво се случва? Общо взето гледаме да не си навлизаме в личното пространство. Особено когато представлението е ново. Да не говорим за вечерта на премиерата. Човек има нужда от своето време да се концентрира, да се събере. Театъра няма тази субординация, да наричаш директора си господине. Всички сме на малко име, всички сме приятели. Професията ни прави наистина приятели, тя много ни сближава и прави взаимоотношенията неформални и близки. С твоя перфектен руски и с медалите, които си спечелила, съжаляваш ли? Със сигурност не, че избра тази професия и биде тук в Кръстю Сарафова в надвис да учиш, или можеш да тръгнеш по друг път? Не, нито за миг. Аз мисля, че аз нямам друг път. Мисля, че това е моя път. Нещата при мен са се случили по начина, по който трябва и във времето, в което трябва. На време и както трябва са се случили. Да, майка ми съжаляваше за нереализирания златен медал. Да, комисията във Витис беше много изненадана. Защо аз с моя златен медал отивам във Витис, където последното нещо, което се гледа е колко ти е висока дипломата. Просто представи диплома за средно образование. Никога не съм си представила да бъда нещо друго. Аз съм знаела и някакси мисля, че тази убеденост направи нещата да се случат по най-добрия начин за мен. Какво си пожелаваш? Пожелавам си да съм здрава, пожелавам си да имам много и добре платена работа и си пожелавам да си харча парите за пътешествия. Не! Това е финалът на днешното издание на предаването. Това е и всичко за тази седмица. Ще завърша с един цитат от руския писател и драматург Михаил Булгаков, а той гласи: "Не се опитвайте да се представяте пред хората за по-добри, отколкото сте всъщност. На пръсти не можеш да стоиш дълго време. Но и не се опитвайте да се представяте за по-лоши. Клекнал също няма да издържиш дълго. Винаги бъдете себе си." С пожелание да бъдете себе си, с пожелание за една хубава вечер с програмата на Канал 3. След броени минути започва предаването "Имате думата". Хубав уикенд и до понеделник точно в 4.